Здравейте, приятели! Добре дошли в новия влог от новата година. В момента все още не е новата година, но вие ще видите този влог може би някъде в началото на януари, тъй като в момента е 30 декември и току-що пристигнахме заедно с Мики и нашите приятели в Анталия, Турция, в хотел Спайс, където ще празнуваме Нова година. Това е първият път в Италия, ще я кажа, в Турция, и доста се вълнувам. Не съм сигурна колко ще успея да снимам, но все пак съм си взела камерата и ще се постарая да снимам поне нещо да събера за един влог. Аз съм болна, както винаги, стане ли Нова година, аз се разболявам. Надявам се да се почувствам по-добре. Цяла нощ не сме спали, защото полета ни беше доста рано сутринта и сега чакаме да стане 12:30 да ходим да обядваме. За сега хотела изглежда много добре. Ще ви покажа как изглежда отвътре стаята. Много съм доволна. Седа тук на прозореца, защото иначе в стаята е доста тъмно, но като цяло се надявам, че вече когато гледате това видео ще сте изкарали една страхотна Нова година и стискам палци нашата също да е добра. Не знам дали може да се види хубаво. Чакайте да видим сега да фокусира. Но ето там е морето! За съжаление е леко хладно за плаж, но е доста по-топло от България, където в момента, в който се качвахме на самолета, заваля сняг. И така, сега отиваме да обядваме и после пак ще се включа. Сега ще направя един малък рум тур, за да ви покажа как изглежда. Първо, като влезеш от вратата, дясно е банята. Изглежда ето така, с голямо огледало. Има малко огледало за грим. Тук има някакви шампуанчета, тоалетна. Ето така изглежда самата вана с душа. Има кърпи. Тук има разни гардеробчета. Огледало в цял ръст. И ето така изглежда цялата стая. Между другото е доста широка, за което съм много доволна. Има тоалетка, отново с огледало, телевизор. Барчето не е особено заредено. Ето тук има някакво столче. Леглото е достатъчно голямо. Мен много ми харесаха тези завесите. Тук има да, нощно шкафче. Напълно ориенталски тип. Тук е за куфарите. И така. Турция сме. Чакай да ми покажа какво се вижда от терасата. Няма да излизам, защото нещо ми е студено. Не, просто кой знае каква гледка обаче. Може да се види морето. Айде ще излеза заради вас. Това е гледката от нашия балкон. Не е много студено. Духа гадно. Там е морцето. А там, вляво, значи зад тази сграда се пада басейна външно. Да, много е красиво. Тук има две столчета. И това е. За хората, които не знаят, това е хотел Спайс. Облекох се с на Мики Буст, защото ми е много студено. Сега се обадих на хората от рецепцията, ако могат да пратят някой, защото не ни работи това, което духа топло, ми е доста хладно. Иначе отдолу съм с екип, защото бяхме да тренираме. Тук има толкова много ядене, че ще се спукаме от ядене и затова решихме да ходим да потренираме, за да може поне да не се чувстваме толкова виновни. Като се прибрахме, ни очакваше това писмо за Мики и за мен, в което имаше... Какво имаше? Където е? Една програма. Чакайте да я намеря. Тук ми е куфара. Програмата за Нова година, на коя маса сме и какво ще е менюто. Изглежда много добре. Утре най-вероятно ще ви покажа малко повече от хотела. Сега то не може да се види, то нищо не се вижда, но сега започнах да си поправя малко багажа, да закача каквото има на закачалка, за да може да се освободи. Но общо за сега много ми харесва и съм много щастлива, въпреки че преди малко говорихме с моите родители, защото те в момента гледат Брайан и ми стана толкова мъчно, но
няма пълно щастие, като всеки нормален човек и ние имаме нужда да си починем, да бъдем двойка за 1-2 дни и просто трябва да се възползваме в момента от това, което ни се предоставя като възможност. Не знам дали може да се види отвън колко е красиво в момента. Чакайте да отворя. Защото слънцето залязва и трябва точно морето там. Въпреки че аз съм най-запалена по интернета, имам нужда най-много от него, защото постоянно си следа социалните мрежи. Аз съм единствената, която не мога да хвана интернет. Има някакво време тук, защото с определени пароли. На всички им става тази парола, но не и на мен. И сега най-вероятно ще си тегля един душ и ще легна да поспя, защото цяла нощ не сме спали. Аз много се вълнувах. Някой чукна на вратата и се оказа, че са не донесли още един халат, защото имаше само един, но той беше детски. И сега не донесоха. Явно този човек, който трябва да прави парното, няма да дойде сега. Затова аз имам да се къпя и лягам да поспя. Какво слънце! Добро утро, приятели! Добре дошли в поредния влог. Този път сме в Турция. Аз вчера успях да снимам мъничко, но не мисля, че има достатъчно за един клип. Но днес, заедно с Иво, това ми е най-добри приятел, заедно с него решихме да ви покажем как изглежда хотела и да се разходиме заедно, защото и ние не сме се разхождали. Навън е адски студено, само изглежда, че е топло. Ние дойдохме тук на някаква сцена. Това да не вземе пропадне. Я внимавай. Как това ще стигна? Не, виж е тук. Ей, котенце. Между другото, целият хотел е пълен с котета. Мяу. Мяу. Иво, ти си! Ако не знаете, това е мой приятел, за който постоянно говоря, който чака, че си срещу слънце, който живее в Дубай. Елате на гости в Дубай. Елате на гости. Той защото само кани хора и няма никога свободно място пред него. Тук може да направим семинар за YouTube, да съберем. Хотел е първо, да кажем, че хотел е пълен само с пенсионери. Тук там някое семейство, но главно с пенсионери. Това ни е втория ден, имали сме само една вечер тук и беше много скучно. Много. Пълна с някакви супер странни хора. Аз ги качих в Snapchat една майка, една дъщеря, сигурно така си мислим. Майката изглежда като Петра, една фолк певица. Това как ми се умилква в крачето. Като Петра, с една дълга изкуствена опашка, скандална, а дъщеря и още не мога да разберем дали е дъщеря или син. Но и с розова перука. С розова перука до кръста и просто има скандални хора. Хайде да ходим да покажем на там какво има. Трябва да стигнем до плажа, между другото. Да, то май от тук се минава. Стълби, внимавай! In a grove by the river, there's a willow tree where we used to meet up
my baby and me. It's such a long time ago that I kissed you on that swing. Now I don't know about you, but I remember everything. Oh, I'm walking on air whenever you are here with me. Oh, I'm walking on air. Been a long time coming, but finally, how the evening light and the long shadows fell. Вече сме на плажа. Какво би мило, завършваме 2015 на плаж. Въпреки, че умираме от студ. Golden hair across your face and the way that you smell. Call it serendipity, providence or fate. Sometimes good things come to those who wait. Oh, I'm walking on there whenever you are here with me. Oh, I'm walking on there. Been a long time coming, but finally. В хотел има къщичка за котки. Навсякъде в хотела са разлепени табели да не се хранят. Има малки котенца. Котенце. Да не се хранят котките, защото си има специален персонал, който ги храни. Но пише, може да дадете дарение. О, тъпа нищо не се вижда. Тук има едно малко котенце. Да. Храната в хотела не е особено вкусна. Това е голям минус, защото по принцип All Inclusive хотелите се славят в Турция, се славят със страхотна кухня. Само баклагичките им стават. Баклавите са Уникални, да. Но за сега друго нищо не са ни изненадали. Днеска е 31 декември, така че видим до вечера празничната вечеря. Вчера бяха направили коктейл за гостите, на които на сцената имаше някакви ангели, някаква жена, която снимаше на виолин такова. И беше доста скучно. Беше пълно само с пенсионери. Ние май се изгубихме. Влязохме вътре. Най-накрая направо ушите ми замръзнаха. Като цяло хотел не предлага особено много безплатни забавления. Има боулинг, кино и билярд, обаче са много скъпи. Боулинга е по 8... Да, има кино. Боулинга е по 8 евро на човек, което ние как сме 7 човека. 7 ли сме? Да. 7 човека ще ни излезе супер скъпо. Има тук някакво кафе, което не знам дали ние може да ползваме. Да, включено, ама само през някакви часове беше. Я да видим какво е. Внимай да не... Връзката ти е развързана. Хай! Това са всички неща от закуска. Каквото е останало. Има някакви различни.